Това са контролирани ставни ротации за гръбнака. За целта ще ни трябва йога блокче или ако нямаме, може книга с твърди корици, която да можем да стиснем. За целта заставаме с широк разкрач. Хващаме йога блокчето горе-долу на това ниво и започваме да прилагаме натиск към него, все едно искаме да го смачкаме. За да започнем упражнението, поемаме дълбоко въздух и се стягаме. Не е нужно стягането да бъде на 100%, например около 20-30% стягане във всички мускули на тялото е окей. Поемаме въздух, стягаме се и започваме упражнението с сгъване в гръбнака, след което ротация, странично сгъване, екстензия, пълен обхват на движение. Връщаме се в стартовата точка, флексия, ротация, странично сгъване, разгъване и по този начин правим контролирано и плавно движенията. Не искаме да препускаме през повторенията, защото така упражнението няма да бъде ефективно. Искаме да поддържаме тази стегнатост през абсолютно цялото време. И също така искаме тазобедрените стави да си останат фиксирани. Не искаме те да се въртят. Искаме движението да идва само единствено от гръбнака. Друг вид често срещана компенсация е просто да се накланяме напред и тазобедрените стави да се накланяме назад и тазобедрените стави да отиват напред или пък тазобедрените стави да отиват назад. Това е компенсация. Не искаме това да се случва. Таза си остава на едно и също ниво и по този начин движението ще бъде само единствено от гръбнака. Сгъване, странична ротация, т.е. ротация, странично сгъване, екстензия, пълен обхват на движение. И когато направим всичките повторения в едната посока, спираме и започваме в другата посока. Поддържаме стегнатостта в тялото, но и не забравяме да дишаме ритмично. Това е цялото упражнение.